Георги, здравей, изминаха почти 6 години от първото ти гостуване в предаването Код Спорт. Тогава беше селекционер в Левски и наблюдаваш играчи за синия тим. Днес си старши треньор на Черноморец Бургас, чийто юноша си. Какво се случи с теб за този период? Здравейте и от мен. Благодаря за поканата. 6 години, сякаш, че минаха на един дъх. Единственото общо с тези години, че и тогава съм бил в синия клуб и сега съм в син клуб. Ако така трябва да го обобщим, но какво се промени? При мен в футбола съм, което е най-важно. За мен футбола е така не само професия и хоби и всичко свързано с живота ми е футбол, горе-долу и семейството. Да, преминах през като асистент, като старши треньор, обогатих се футбол, но ако така мога да се изразя. И сега съм тук, както казахте, в родния отбор, в родния град. И се опитвам и ще дам всичко от себе си, така да отбора да влезе в професионалния футбол, което е меко казано пагубно за нашия град, да нямаме отбор на такова ниво, дори в Б група. Не коментирам ФБ лига, защото също е срамно и така да не съм много крайен да нямаме отбор в елита. Но факти са такива и сега аз съм наред, както се казва, да направя всичко възможно, защото хората преди мен, треньори, ръководители или на каквито и постове са, направи всичко възможно, да не се е получило. Но аз съм дължен, така вътрешно усещах, че съм дължен да се откликна и да помогна каквото мога. Защо прие офертата на родния ти клуб? Имаше ли колебания? Кое надделя, за да се видим с теб на стадиона на Черноморец? Единствените ми колебания е, че отделен съм от семейството, ние живеем в София доста години и на нивото, което е В групата говоря, и говоря, че и в В, и в ФБ лига В има футбол, да. Треньор мога да бъде и в окръжните групи, за мен не е проблем, аз обичам играта, но това, което ме предстояваше е така невъзможността да играем в В група повече футбол, аз съм привърженик на този стил. Това също ме предстояваше, но пак казах, Черноморец, родния ми град и отбор, бях така вътрешно усещане имах да опитам и максимално да дадам всичко от себе си, с селекция, с процес, с организация, да се опитам и да влезем в професионалния футбол. Един твой съгражданин, който също е юноша на Черноморец, Радостин Кишишев, хвърли бялата кърпа и разбра, че не може да върне там клуба, където му е мястото в елита. Ти каква цел си поставил? Да, преди малко казах за хората преди мен, не само Радостин, всички са дали, това са хора, както се казва, деца на Бургас и са дали всичко от себе си, аз съм убеден. Да, някъде не се е получил в някой матч и сега ще го има най-вероятно. Въпросът е накрая да крайната цел, ако успеем да изпълним. Естествено, че няма нищо фатално. Но, пак казвам, дължни сме да опитаме всички ни бургазги. Не само аз не съм магиосник и не съм имал за Гвардиола. Имам си собствени виждания, но с помощта на футболистите, с ръководство, фенови, ние сме дължни всички да опитаме. Това го казах още в началото. Но определено финансирането в момента с днешна дата е окей. Проблеми имаме с стадиони и те не са от днеска вчера, за съжаление. Това е най-така предснителното. Естествено, като почти навсякъде в тази група и защо и в българския футбол, финансирането е трудно. Трудно се случва. Насъбрахме футболистите 90% бургазги, които са минали през професионалния футбол, което аз съм дължен да им благодаря. Не е дължен, просто те се отзоваха в един момент, голяма част от тях, който е труден за Бургас. Може би някъде другаде ще да взимат по-добри заплати, но те се отзоваха 5-6 човека и в момента ми дава надежда, че имаме шанс с тях. Не само и с част от предния отбор. Момчета, така добра група. Когато се оговаряхме за това интервю, ми каза, цитирам, търся 1 милион лева, за да спася бургаския футбол. Това ли е цената за рестарт на най-популярния спорт в града? Не, на шега и истината е такава. Бургаса трябва сериозно финансиране, за да върнем за футболисти, говорихме, за школи, за като цяло найми, стадиони. Разходът е голям за това ниво, което играем.
Естествено, че аз чрез приятели помагам и в това, където мога да, който може да помогне. Максимално да, така да, да сме сигурни финансово, не е лесно, защото в интерес на истина Бургас като цяло говоря, бизнес, хората, фенови, просто са отдръпнали от, от футбола, това, което виждам след 7-8 години. Да. Защо? Защо местният бизнес не иска да помага на нещо, което доставя радост за хиляди в града? И аз този въпрос наистина, ако имам отговор, с удоволствие бих така отговорил. Нямам представа защо. Дали заради стадионите, дали заради нивото, което играем, дали няма нищо общо в момента обществеността, говоря футболната, спреди години и ти знаеш много добре какво е било Бургас. За съжаление, не говоря само за Черноморец, Нефтохимик, Риши. Има много сериозно отдърпване, което така някакви начинки има тук в момента, дори да е минимално за завръщане на така някакъв интерес, но доста далече от това, което е било. Доста е далече, за съжаление, може би и поколението е такова. Каква е ролята на общината в Бургас? Имам чувството, че подхвърлят футбола като някое нежелано дете. Общината помага, безспорно помага, но според мен е прекалено малко за сериозен футбол. Говорим специално за футбола. Да, насъгласен, че всеки има претенции, волейбол и баскетбол, да не изборяваме всички спортове, сигурно. Но от моята камбанария футбол е, както се казва, цар футбол. Не знам дали е общината, така в кавички органа, който, който трябва да, да финансира професионален спорт, но, но според мен общината може да се ангажира, не говоря само кмет, заместник кмет, цялата община с, така, с кампания или ще с убеждаване, се помага на професионалните спорти, не говоря само за футбол, волейбол, хората, където може да се събират хора и където има така интерес, защото аз поне като малък чаках съботите и неделите да, да присъствам на, на футболен матч и на, и на волейболен. Сега това нещо не го виждам. И виновено, естествено, е, казахме всичко това, включително и община. Замислил си се върху въпроса, защо футбол в Бургас потъна подобно на Титаник? Откъде тръгна пропадането на този спорт в един от най-добрите градове за живеене, така се твърди в една класация? И това, че е добър град за живеене, е добър. Това е безспорно, но това са две различни неща, според мен. Пропадането тръгна на след като свършиха така финансите, нали, на господин Събев, така, от, отделянето на този спонсор. След това имаше други така спонсори в Нефтохимик в Черноморец и те се отдръпнаха. Защо не мога да кажа, но факт е, че финансирането е слабо за град като Бургас. Имаше ги в периоди в Нефтохимик и в Черноморец, но като че ли изведнъж пропаднахме много рязко. Какво остана от гнездото на акули, базата на Черноморец? Като че ли няма нито гнездо, нито акули? Честно нямам се представя какво е станало. Минавайки оттам, гледам в една развалена. И правилно го казвате, че нищо не е останало майче. Нямам се представа дали функционира тая база. Сега, че не я ползвам и да я ползваш там, доколкото така бях запознат преди, отново се плаща, крайна сметка. А тук плащате ли наем на тази база, в която се намирам в момента, стадиона на Черноморец? Плаща се естествено наем. И това е така, също е голяма тежа за клуба. Но има си собственици, които го определят. И аз няма какво да коментирам. Естествено, че тези пари е добре да се инвестират в школи или че в мъжки отбор, в други, свързано с спортно-техническа част. Но факт е, че други хора решават, крайна сметка. Аз не мога нищо да направя. Какво може да те накара да оставиш родния ти клуб и да го напуснеш? Чак така... Хубаво да макара. При неуспех аз първи ще се тръгна, ако не можем да влезем. Защото аз гаранции не давам и казах, че единствената гаранция, която давам е, че ще работя максимално, ще направя всичко възможно спрямо силите. Но и не всичко зависи от мен в крайна сметка. Има противници, има. Сега случая последния матч, който изиграхме, така и един фарпиращ случай, който може би не го знаете, съдя дали дуспа и след една минута отмени. Видях и това нещо в футбол, без вар. Да, но, нали, случват се тези работи, приемам ги. Другото нещо, което би ме накарало е да
оговорката ми е за една добра оферта, ако имам от по-добър клуб и защото не говоря финансово като база за развитие, защото пак ви казвам, Бургас в момента не е най-цветущото място за футбол, за съжаление. Правя го и всеки един ще го прави и го е правил от уважение, от любов от града и отбор. Но генерално има много проблеми, които всекидневно се решават. Появиха се информации, че можеш да поемеш отбора на Спартак Варна. Доколко това е истина? Не, за момента няма някакви разговори, не знам как, каква информация е излязла, но може би е свързано с появата на Димитър Димитров в пространството и с разговорите, които е имал. Но в момента имаме да така работа, която сме се заели. Има ли бъдеще младия треньор в България? Знаеш ли защо те питам? Защото видях отношението към теб в Арда Кърджали. Тема, която е не е само към мен. Аз отношението към хората, клуба, беше футболистите, беше така, аз бях приятно изненадан. Всичко беше почти без нито един проблем в процеса. Но и за мен беше изненада и каква е причината, аз пак казвам, не мога да се обясня и не ми даде никой обяснение в крайна сметка. Да, сигурно може да се намерят много поводи и причини да ми изтъкнат, сигурно. Но по-добре да бяха ми казали, честно, тогава ще да съм окей. Но с недоумъвки, с крукарски така оправдания, сигурно и аз съм сгрешил най-вероятно някъде нещо. Но пак казвам, аз не съм някакъв страхотният треньор и опитен човек или който да ни греши в крайна сметка. Ние сме мали хора, всички грешат. Но за сметка на това, ние сме работим български треньор, преди това, което ми прави впечатление, работим, даваме максимум себе си на фона на това, което получаваме и знаете отношението на сметка. Но факт е, че ти постигна добри резултати в Арда Кърджа, значи не може причината в твоето отстраняване да са резултатите. Всичко може да е. Ако са имали амбиции да сме първи, сигурно може и това да е. Но нали, реално, аз се опитвам да гледам на реално нещата, приемам, че е дошло след мен и са имали някакви амбиции, нещо с друг треньор, с други идеи, но в такива случаи, според мен, нашите собственици, президенти, спонсори, трябва да са честни, трябва да са по-лоялни, защото стават смешни. И това е истината. Играл си в двата гранда в родния футбол, Левски и ЦСКА. Какво ти прави впечатление в играта им през настоящия шампионат? Лошото е, че почват да се изравняват силите в цяла Европа с нашите отбори. Не говоря само за Левски, ЦСКА и Лудогорец. Виждаме проблеми, нали, не проблеми, просто другите отбори и те се развиват, другите държави, така да кажа. Сега, къде някой има късмет малко повече, къде по-малко и се получава някъде и знание как се случва с Левски, но това го има в играта. ЦСКА така имаше късмет в определени моменти. Без късмет не може в турнирите. Силите, когато почват се изравняват, в един момент това наделява. Според теб, може ли някой да наруши хегемонията на Лудогорец? Между другото, ти познаваш атмосферата в тима от Разград, защото беше асистент на Димитър Димитров Херо през кампанията 2017-2018 година. Тогава и сега отбора е, трябва да кажа, че да ни кажа, доста е по-слаб на Лудогорец. Кога имахме през годината така за първи път почти, не знам, минимално загуби, много малко отбори може да се позволя да надиграя. Да не казвам, че почти никой не надиграя, дори в Европа. Имаше по-добър, говоря, като цял отбор. Сега ми препочтение, че Лудогорец доста са отслабили като качество. Или пък, може би, това, което казах преди, другите не настигат. Едно от двете, някъде по средата. Но Лудогорец може да са, Левски има потенциал и според мен е да така тази година още да направи така голяма крачка към титлата и ЦСКА вървят във възходяща линия. Но определено дългата скамейка и как да кажа, и потенциала за два отбора прави в момента Лудогорец една идея малко по-добре. Но говоря като качество, Левски ще зададе сериозни проблеми според мен на Лудогорец. Дали ще успее е въпрос, казах и на късмет. Одобряваш ли решението на Българския футболен съюз да заложи на чужденец за национален селекционер, след като малко повече от десетилетия разчиташе на български специалисти? И вярваш ли, че Младен Кръстаеч, например, ще се представи по-успешно
последният треньор, дошъл от друга страна, Лотър Матеос. Наистина не искам да коментирам, защото не знам критерия, по какъв критерий и как се определя националния си тренер. Нямам се наистина представа. Гледам отстрани. Да, странно ми е, че тренер, който никой почти не го познава, може би нали, хората, които взимат тези решения, са се запознали по-добре с работата му. Като резултати, като опит, той няма този опит и тази готовност, според мен, да води национална отборна. В случая България, отбор, който той не познава, първенство, което не познава, ще му е трудно при всички положения. Но се надяваме с нещо да вкара ново, нещо така да промени. Но пак казвам, аз категорично съм против чужденците и треньори. Не всичките, естествено. Предпочитам българи да работят, както и футболисти български да играят. Естествено, не може само с едното. Близо година сме свидетели на боричканията в българския футбол от двата клана. Съответно този на настоящия президент Борислав Михайлов и кандидата за шефското място Димитър Бербатов. Междувременно, любимия спорт на хиляди българи копае дъното все повече и повече. Кога ще излезем от блатото? Не съм си го задавал, но така аз когато и с Митко Бербатов, и с сегашното ръководство, когато така се срещнем по, както каза, по мачове, по събития, сме коментирали проблемите и аз така споделям и съвсем приятелски си говорим. Да, има проблеми и всички го знаят. Въпросът е да има някакво обединение да тръгнем нагоре. Сега, аз най-вече наблягам на треньорството, защото с това се занимавам, на треньорите. Задавам въпроси как се допуска треньори без лицензии. Нали, много въпроси има, които трябва да се решават. Не е само това, естествено. Но, ви кажа, основният проблем е, че всеки така въртим, сучим и казваме, че всичко идва отдолу, школите. Може би там е разкончето. Ние като треньори повече да преподаваме, че там се преподава. Там може би е някъде са късанишката. Имам и таланти, аз го виждам. В Бургас са излезли, последните 5-6 години над 50-60 деца, които са по основните отбори, грандовите в България. Тоест има, ражда се талант. Но някъде са късанишката и може би там трябва да се обърне повече като методика, като специалисти, хора, които наистина имат понятие от футбол. И така ми струва, че там е големия проблем. Доволен ли си от развитието на сина ти Павлин, когато привлече в отбора на Черноморец? Да. Аз го привляках с така, бих казал, с нежелание. В такъв смисъл, че аз съм убеден, че той има по-високо ниво, поне за Б група в момента. Но поради така опцията, никаквата опция сериозна от страна на отборите в Б група, аз реших да го убедя и да разговарям с него, да поиграе колкото поне минимум 6 месеца година, да помогне и той на отбора. Аз съм доволен, защото е така сериозно момче и сериозен професионалист. Но не исках да го връщам, защото той все пак от миньор тръгна от две група, стигна до Б. Не исках да го връщам пак в тази група, но с течение на това се наложи и той така прие и така ми помага сериозно. Георги, какво ще кажеш за финал на нашия разговор? Първо, ако сме на темата Бургас и ще завършим с темата Бургас, искам наистина да смени, без смени, рано или късно Бургас да е в ФБТ лига. Това ми е така една от мечтите и не само на мен. Всички свързани с футбол. Това е най-важното за нас, да имаме лице. И така на вас като предаване успех за напред. Благодаря ти много. Ние ти желаем успех с отбора на Черноморец.